бира да съм я снимал няколко пъти. Пак основата на принципа на пирамидата е обаче много странно отгоре. А няма коли, няма... Пресечете колелото след 630 метра. Ега ти тъпата навигация. До сега беше на автобус, за да не ме е тако. Да мога си минавам, защото като е нагласен за камион и се избира някакви странни маршрути. Ама сега точно в началото на града нали ми даде да карам направо през центъра. И аз я сложих на камион. Викам, чакай да видя дали па... Защото си има знак направо за камиони. Забранено. В смисъл направо беше забранено и камионите трябваше така да обикалят от тук. И... служило на камион, тя пак ни дава кара и направо през центъра. Вика, бе, тъпашка работа. Бати, каква така зимна градина стъклена си е наприл човека. Продължава да ме вкарва в селото. Въпреки че съм му дал, нали, камион. Как втория ляв завой, като... Ей, забранено е за камиони. Тук... Не ви пъл, съм го сложил на лека кола, че грееше слънце. Няма на камион. На камион съм го сложил и това продължава. Ево и тука наляво не може. Пашка работа. Преди да си отворя картата, че то май няма да стане без да погледна картата. Ай, вандата. Много весело и така. А, весело и така. Бати готвеното дворче.